последни предизборни прояви и в преди всички, съгласно споразумението на Националното радио с партиите, коалициите и инициативните комитети за реда и условията за отразяване в програмите на БНР на предизборната кампания, следва безплатна форма интервю с водач на листа. Знаете, всяка партия или коалиция има право само на едно такова интервю в рамките на предизборната кампания в едно от предаванията преди всички 12+3 или нещо повече. Той е с продължителност 10 минути и го започваме сега с Александър Сиди, съпредседател на ВМРО, Българско национално движение, водач на листите на партията във втори многомандатен избирателен район Бургас и 16-ти многомандатен избирателен район Пловдивград. Здравейте, господин Сиди. Здравейте. Днес в проучването на Тренд, което е по поръчка на 24 часа, вие сте с около процент и нещо, малко след формацията на Майя Манолова. И това ми даде повод да ви попитам. Вие много се колебахте през годините и сами се явявахте, например, двамата ви евродепутати са, когато се явихте сами на европейските точно избори. Явявахте се в коалиции, сега направихте опит за коалиция, но не стана. Това ли е добрата представа на ВМРО да знае къде, когато се явява сама пред избирателите си, без да прави коалиции, които после да се разтурят? Разбира се, винаги, когато се явяваш самостоятелно, се явяваш с лицето си и това винаги е било желание на нашите структури. От друга страна, обаче, държавата има нужда от събиране на хора, единомишленици, които да мислят в една или друга посока. И всъщност това беше един опит не толкова да направим коалиция, колкото да се опитаме да започнем един разговор за обединение, защото това е твърде разбито пространството на консервативните, на патриотичните сили и съответно това беше опит. Той не беше за тези избори. Ние имахме съвсем различни планове, но за съжаление политически елит ни ги провали в правенето на нищо, буквално в 47-то събрание. Между другото, имаше формации, които се отказаха казаха, ще пропуснем тези избори. Татяна Дончева, Цветан Цветанов, защото не бяха готови или мислеха за следващите. Вие обмисляхте ли такъв вариант? Не, категорично не. ВМРО има своето лице, една сериозна политическа формация, така че никога не стоял пред нас такъв вариант. Дори не стоеше пред нас вариант за коалиция на тези избори, стоеше вариант, пак казвам, за разговор за по-нататък. А иначе ВМРО имаше своето решение за самостоятелно явяване, така че това не е тема. Споменаваха се, само и затваряме тази тема, споменаваха се като възможни формации Има такъв народ и Български възход. Те имат проценти, които може би ги вкарват в парламента. Щеше ли, защото това винаги е бил въпроса, прави ли 2 и 2, винаги 4? Не, категорично го доказахме миналата година, когато загубихме голяма част своите привърженици с една не толкова добра коалиция юли месец на изборите. Така че не категорично, но пак казвам, това беше разговор за бъдеще. Аз смятам, че след тези избори този разговор отново ще бъде отворен. Защото това е пътя. В крайна сметка трябва да има обединение, трябва да има разговор за бъдещето на България на повече хора и формации, за да се опитаме да променим това, което виждаме последните години, а то в никакъв случай не е добро. Трудно е това с обединяването, просто наистина егото и лидер, желанието ти дали си лидера. Виждаме как се отразява дори на ниво на формации, които са така с повече влияние. Точно така, да. Защо? И защото егото в политиката е много голямо. И това води до тези последствия. В крайна сметка, всяка политическа формация води своята политика, така че, пак казвам, ВМРО на тези избори се явява самостоятелно с номер 5 в бюлетината, със своето лице, със своите лица, със своите идеи, които смятам, че българските граждани познават. Аз, между другото, мога да кажа до някъде с удоволствие, до някъде с тъга, че голяма част от нашите предложения, които вече сме реализирали, са по билбордовете на други политически формации. Например, това с данъчните облекчения, нещо, което ние направихме в 44-то народно събрание. Повишаването на пенсиите също е нещо, което ние направихме в 44-то събрание. Сега е по билбордовете на други политически формации, но в крайна сметка нека не спорим за авторство. То е ясно, чие е и лесно проверимо. Въпросът е, че това са добри мерки, които се случват. Всъщност, единствената, може би, правилна демографска мярка до момента, която се случи, беше данъчното облекчение за деца, които ние направихме в битка ежедневна с ГЕРБ, защото когато говорим, че някой се бие с ГЕРБ, не е въпросът да излезеш на някой плаш и да забиеш знаме. Това не е битка. Битка е ежедневно в управление, когато се опитваш да наложиш своите идеи. И ние 3 години се опитахме да увеличим пенсиите и да направим данъчни облекчения за деца и в 44-то събрание, в последния бюджет, успяхме да направим тези две неща. Това е битката, която трябва да се води. Всъщност сега, когато говорим за демография, защото това е най-големия проблем в държавата, аз мога да кажа нещо, което виждам в тази кампания. Виждам, че има навсякъде разговор как трябва младите да останат в България.
как точно да ги оставим в България. Ние сме го виждали това преди 89-та година, когато нямаха право да пътуват. Няма да се върнем на този вариант, много се надявам. Има обаче друг много по-лесен икономически вариант, по който тези хора да ги оставим в България. И това, например, са възможности, политики, насочени към тези хора да останат в България. Ето една идея, която ние лансираме. Това е възможността 24 месеца или 2 години първата работа на младия човек да не се дължат за него социални осигуровки, което със сигурност ще направи този човек по-привлекателен за работодателите, и от друга страна ще го накара да остане в България, да работи тук, започвайки работа, трудовия си път в България. Много по-трудно след това ще тръгнеш да мислиш за емиграция, ако вече си започнал трудовия си път. Данъчни облекчения, т.е. облекчения в закупуването на жилища, включително и тези неща, които Орбан прави в Унгария по отношение на демографията, защото това е наистина един от големите проблеми на България. Даването на специални преференции от страна на държавата към кредитите на тези млади хора за жилище, когато се роди едно или второ дете, разбира се, са теми, които трябва да се отворят в обществото, защото това е един от големите проблеми. Но най-вероятно, когато е ясно и какво е финансовото състояние на държавата, защото сега не изглежда добро. Доволни ли сте от това, което се случи вчера, миналата седмица или може и да е било в началото на тази, обърках се, вече ви видях пред Лукойл. Какво значи да сме доволни? Българите продължават да плащат. Не, имам предвид от решението на КЗК. Разбира се, че сме доволни. То потвърждава това, което ние говорим от много време. Какво е вашето обяснение? Защо сега беше взето това решение? Не мога да кажа защо сега, защо не е в понеделник. Най-вероятно сега е дошъл момента да излезе това решение. Но в крайна сметка, наистина, в България последната година и половина монополите просто се... започнаха да се чувстват безнаказани и започнаха да правят каквото си искат. В крайна сметка не може в малки бензиностанции, такива, които са единични, не са част от вериги, горивото да струва около 3 лева, в големите бензиностанции да не е паднал по 3,30. Това категорично говори за картел. Не може, когато в България влиза сорт Урал, руския сорт Урал Петрол, който е с 30-40 долара по-евтин от сорт Брент на световните борси, ние да продаваме горивата като да са за сорт Брент. Тук има проблем и този проблем трябваше да бъде решен от което и да е правителство, било то редовно или служебно. Не се случи, разбира се, това. И сега предизборно се случи. И българските граждани плащат с левче нагоре. Както и въпросът с газа, ние спряхме да купуваме руски газ, защото Путин е агресор, това е безспорно. И спряхме да купуваме руски газ от Газпром. Продължаваме да купуваме руски газ, но през посредници. Ето това е големия проблем. Сега слушам ГЕРБ, обаче сега като ви слушам. Ама не, това е истината. В крайна сметка, без значение кой казва, това е истината. И всъщност, когато искаш да правиш реална политика, когато кажеш ние спираме да правим това, нека да кажем, когато казваме, да кажем и Б. Защото когато говорим за агресия, за война, това е наистина ужасяващо нещо, но не можем пък да подминем с лека ръка от друга страна какво се случи между Азербайджан и Армения. Ние мълчим по тази тема. Какво се случва почти през месец? Слава Богу, че се кротна, защото много разчитаме на този газ. Знаете само, че какво събитие се готви утре. Да, разбира се, само че ние мълчим, защото чакаме азерски газ. Да. От друга страна, този азерски газ ще мине през тръбата, през Турция. Ние мълчим, че Ердоган нахлува през месец в Сирия и буквално унищожава села в Сирия. Мълчим, защото Ердоган е приятел на Турция, на Европа. И това не е добре. Всъщност лицемерието в политиката, било то вътрешна или външна, не е добре никога. Добре е да заявим своите цели и да се опитаме да водим България в някаква посока, да не се кланяме на господари на изток или на запад, защото това, което виждаме в момента, е точно тази битка, нали, в коя посока но да отидем. Това може да е претенция, ако имаме трайно правителство. Ако през 5-6 месеца се сменят правителства, включително и с различни геополитически възгледи, няма как да очаквате трайна политика. Така че, нека минута и 55 ни остават да си поговорим за вашите очаквания като български граждани, независимо от това как ще се представи партията ви за стабилност в държавата. Виждате ли правителство след тези избори? За съжаление, да. Аз го виждам от първия ден и го казваме навсякъде. Вижте кампанията на една от политическите формации, която иска да ни води по-скоро в Москва, която е, може би, най-видимата. Не казвам дали е най-скъпа, но най-видимата. Всъщност, още първия ден ГЕРБ заявиха, че тази политическа формация ще е втора, продължаваме промяната трета. Защо го правят? Защото най-вероятно искат да използват тази формация като плашило. Виждате ли, сега ако не се съберем да направим евроатлантическо правителство, тези ще бъдат на следващите избори първи. Това е нещо, което се готви като план в държавата. И ГЕРБ плюс кого? ГЕРБ плюс продължаваме промяната като евроатлантическо правителство срещу Възраждане. Това е нещо, което се готви, затова и ГЕРБ работят активно според мен. Добре, но те изглеждат в голям конфликт. Даже ГЕРБ повече хвалят Демократична България, отколкото продължаваме промяната. Или смятате, че Демократична България няма да е фактор, който да осигури мнозинство? За съжаление, българската политика, когато виждаш
някакъв скандал, обикновено там отдолу вървят някакви сериозни процеси. И скандалът е видим, се показва само отгоре. Виждате, че ГЕРБ заявяват нееднократно, че никой няма се коалират с Възраждане, никой няма да работи с Възраждане, що го казват. В крайна сметка, като не искаш да работиш някой, не го казваш. Няма нужда да го казваш. Защо трябва да го казваш, ставайки и сядайки във всяко студио, че ето, виждате ли, те ще бъдат втори, защо го казваш? Разбира се, има нещо друго, което се готви отзад. И аз това очаквам, за съжаление, но евроатлантическо правителство, направено под натиска, било то на някое посолство, било то на някаква друга, обяснявайки, че това е плашиво или нещо друго. Но аз лично вярвам, че българските граждани ще бъдат мъдри на тези избори, ще излязат и ще гласуват. Без значение за кого. Разбира се, аз смятам, че разум е да се гласува с номер 5 за ВМРО. Но в крайна сметка, нека да излязат и да гласуват, защото ужасяващо ниската избирателна активност, която се готви. Плюс гласовете от Турция, които ще бъдат пак около 100 000 гласа, защото Демократична България и ИТН в 45 народно събрание направиха това възможно. Това означава при една ниска избирателна активност, цяла една парламентарна група да влезе буквално от Турция. Така че аз се надявам на разум на тези избори. Благодаря ви много. Това беше Александър Сиди, съпредседател на ВМРО, Българско национално движение, водач на листите на партията във 2-ри МИР Бургас и 16-ти МИР Пловдив град.